Винаги има съмнение за честността на вота. Има много примери в миналото. Има решения на Конституционния съд, че предишните избори не бяха честни. Харесвам това, което прави министър на вътрешните работи като активност за предотвратяване на купуването на гласове. Приветствам и това, че Европейската комисия ще наблюдава изборите. Винаги е добре да има наблюдение. Знаете, и в миналото ние сме искали външни наблюдатели от ПАСЕ, Венецианска комисия ни е давала съвети по изборите, така че няма нищо лошо в това. Не виждам каква е тая паника, която обхванала прогресивна България. Няма смисъл от това. Нека да наблюдават изборите. Още повече, че в социалните мрежи напоследък наблюдаваме наистина неравностойна кампания. Доста активни тролски мрежи, доста активни послания, такива, които изглеждат изготвени с изкуствен интелект, готови и пуснати. Ние в партия Непокорна България също имахме проблеми, и аз, и колеги от екипа ми. Бяхме докладвани във Фейсбук без причина, проверявани, блокирани ни Фейсбук страниците и така нататък. Така че да, има някакъв проблем, не знам точно какъв е. Добре е, че Европейската комисия ще наблюдава, за да гарантира честността. За този